10% повече чуждестранни туристи се очаква да привлече страната ни това лято, съобщи министъра на туризма Николина Ангелкова. И тази година най-популярни ще бъдат курортите Слънчев бряг и Златни пясъци. Сериозна посещаемост се очаква и в Царево и Приморско. И тази година обаче броят на неохраняемите плажове няма да бъде малък. Това, което така мен през цялото време ме притесняваше, всъщност се оказва именно подготовката по отношение на плажовете и по отношение на това колко от тях ще бъдат неохраняеми и докъде са стигнали съответно процедурите и предприятите действия. Към този момент неохраняемите плажове, съгласно заповед на министъра на туризма, издадена до 31 март 2017 година, те са 103. Ангелкова обеща, че ще работи за отдаването на поне още 13 плажа на концесия до началото на летния сезон. Тя съобщи още, че до края на годината трябва да бъде внесен законът за туризма в Народното събрание. Във вторник Ангелкова обсъди някои ключови въпроси по новия закон с представители на туристическия бранш. Сред спорните точки в него са статутът на националните курорти и защитата на правата на потребителите. Ангелкова предлага да бъде създаден и съвет по маркетинг и реклама към Министерството на туризма. От своя страна вицепремиерът Валери Симеонов общи, че е много вероятно сред отговорностите му да попадне и ресорът туризъм. Симеонов бе категоричен, че като избран за депутат от Бургаския район, поема ангажимента да се бори с преместваемите обекти в летните ни курорти. По отношение на намирането на практическо решение с това уродливо явление, наречено преместваеми обекти в национални курорти, няма нужда да се обръщате за съдействие към мен. Вие чукате там, където няма врата. Сред предложенията на бизнеса бяха намаляване на пречките пред наемането на работници от страни извън Европейския съюз. Например, само от Украина желаещите да работят по Черноморието ни тази година са над 6000 души. Идеята на бизнеса е да бъдат създадени мобилни групи, в които да влизат представители на Националната агенция по приходите, Агенцията по заетостта и посолството на Украина в случая. Тази група ще има задължението в най-кратки срокове да издава работни визи на желаещите украинци да работят през лятото у нас.